Априлската ни семейна ваканция в Барселона премина под знака на много слънце, палми, вермут и хубава храна, а със себе си бях взел и новия смартфон Reno 13 Pro на Oppo. Успях не само да тествам камерата му в различни ситуации, но и да проверя какво могат новите функции с изкуствен интелект. Здравейте от слънчева Барселона, където идвам може би за 20 път, но за първи път решихме тук да организираме и семейната ни ваканция, а от Oppo пък решиха, че това е чудесен повод да тествам тук техния нов смартфон Oppo Reno 13 Pro и неговите AI възможности. Барселона е град, в който винаги пътувам с смартфон с способна камера и добър оптичен зум. Задължително е, защото тук има толкова много за разглеждане, преживяване и запечатване. Oppo Reno 13 Pro идва с тройна основна камера, която използва 50 мегапикселов сензор Sony IMX890 с размер 1:1,56 инча, оптична стабилизация и бленда f1.8, плюс 50 мегапикселов сензор с телеобектив за 3,5 пъти оптичен зум, също с OIS, плюс 8 мегапикселов сензор с ултраширок обектив и обхват от 116 градуса. Телефотокамерата предлага доста прилично приближение без загуба в качеството, но дори при следващата стъпка в интерфейса с 7 пъти зум може да получите добри резултати. Максималният цифров зум е 120 пъти, но честно казано не виждам ситуация, в която бих могъл да го използвам. Разбира се, архитектурата на Барселона е сред най-красивите и необичайни в света, за което основен виновник е Гауди и неговите емблематични произведения. И тук дори не говоря за Саграда Фамилия, покрай която все пак се разходихме, а за всички останали красиви сгради, сгушени на различни места из града. Независимо дали става въпрос за произведение на Гауди или просто редовен жилищен блок, погледът ти трудно се откъсва от красотите наоколо. И тук идва първата AI функция на Oppo Reno 13 Pro, която често прилагах върху снимките си, преди да ги споделя в социалните си мрежи или да ги изпратя на приятели. Нарича се AI Clarity Enhancer и за да я използвате, влезте в редакция на кадъра от моливчето долу, изберете AI Editor и Enhance Clarity. След няколко секунди, чрез изкуствен интелект, линиите ще станат по-прецизни, детайлите по-ясни и цялостно снимката ще придобие по-качествен вид. Истината е, че на първо четене подобренията сякаш са незабележителни, но ако зумнете, ще видите какво е свършил AI-а и наистина бих препоръчал да използвате тази екстра най-вече при сгради и градска фотография. Имайте предвид, че AI Clarity Enhancer работи и когато кропвате, т.е. изрязвате част от кадъра. Полезно е, защото в тези случаи често качеството се понижава и подобна намеса би била тъкмо на място. Основният недостатък на Барселона през месеците с хубаво време е, че вие не сте единствените решили да посетите каталунската столица. Годишно над 15 милиона и половина туристи минават през Барселона, така че трябва да очаквате тълпи от хора, особено около по-големите забележителности и в по-туристическите райони, като например готическия квартал. В тази връзка почти невъзможно е през снимката ти да не премине някой случайен минувач. Добрата новина е, че Reno 13 Pro предлага функцията AI Eraser, която използва изкуствен интелект, за да премахва нежелани обекти от кадрите и да възстановява освободения фон зад тях. За да я използвате, избирате моливчето за редакция под снимката, след това AI Editor и AI Eraser. Тук имате три опции: да оградите нежелания обект с Smart Lasso, просто да го задраскате с Paint Over или да изберете Remove People, така че изкуственият интелект сам да открие хората в снимката и да ги премахне. И магия! Също в редактора AI Editor ще откриете функциите Unblur и Remove Reflections. Имената им подсказват за какво служат те. С помощта на Unblur можете да подобрите качеството на кадър, в който има леко размазан обект. Например, бързо движещи се деца, домашен любимец, автомобил и други. Remove Reflections пък доста успешно премахва отражения, ако снимате през стъкло, а също така намалява отблясъци в кадъра, да речем от улична лампа при нощни снимки. Изкуственият интелект в Oppo Reno 13 Pro обаче не е заложен само в редакцията на снимките. Той е интегриран почти във всички функции на смартфона, като има и генеративен изкуствен интелект, на който разчита и предварително инсталираното в телефона приложение AI Studio. То включва функциите AI Portrait, AI Reimage и AI Motion. AI Portrait позволява да превърнете свой портретен кадър в забавно изображение, влизайки в ролята на различни персонажи.
AI Reimage стилизира снимките ви с най-различни ефекти, като например маслена картина или комикс, а AI Motion добавя движение към статични кадри, което в някои случаи се получава страхотно. И към финала, с Reno 13 Pro, разбира се, получавате достъп до AI чатбота Gemini, както и до любимата ми функция за търсене Circle to Search от Google, която използвам почти ежедневно. Това беше бърза разходка из Барселона с Oppo Reno 13 Pro, с който ловихме чудни моменти от семейната си ваканция, а след това имах възможност и да доизпипам някои кадри с помощта на различните AI функции. Ще се радвам в коментарите да споделите, ако използвате някои от споменатите екстри и въобще за какво разчитате на изкуствения интелект в смартфона си.